Започваме нашата рецепта с приготвянето на крема от спанак. За целта ни е нужна варяща вода с малко захар, за да запазим цвета. И го бланшираме за не повече от 2-3 минути. Спанакът е вече готов. Можем да го познаем, като вземем дръжката и я натиснем. И тя се разгражда без да става на пихтия. Това значи, че спанакът е добре сварен. Приготвили сме си ледена баня. И слагаме спанака в ледената баня, за да може да го шокираме и да не му изгубим самия цвят. Взимаме нашия студен спанак и го изстискаме от водата почти на 100% и го слагаме в нашия блендер. Вътре в блендера слагаме и 2-3 купчета лед. Купчета лед ги слагаме, когато блендираме самия сос и каната се загрее, да не ни потъмне пюрето, а да остане максимално студено, за да запазим максимално свежи цветове. Вътре добавяме също така малко соев сос, малко зехтин, екстра върджин, щипка сол и пускаме да се блендира цялото нещо. Блендираме го, докато не получим един гладък и свеж зелен крем от спанак. Оставяме го на страна и започваме направата на браун бътъра. За целта ни е нужно масло. И го разтапяме, докато не стане златист и придобие един аромат на лешници. Ето тук виждаме как маслото, лека по лека, самата мазнина на маслото почва да се отделя от белтъчините и самите белтъчини почват да изгарят. Когато те изгорят, тогава го дърпаме от огъня и прибавяме другите продукти, от които имаме нужда. Ето имаме изгорелите белтъчини на дъното, могат да се видят. Маслото сега е охае на лешници. Изключваме го от огъня и добавяме сок от лайм с малко кора от лайм настъргана вътре. Разбъркваме. Малко соев сос и накрая малко пушен червен пипер. Продължаваме с нашата рецепта. Паста с охлюви. За целта охлювите вече сме ги бланширали и изчистили, за да спестим малко време. Нарязал съм 2 охлюва на половинки, където ще ги оваляме в семула. Семула е царевично брашно и отиваме да ги пържиме на олио на 200 градуса. Пържат се около 2-3 минути, 2 минути. Ето, виждате го с хубава златиста коричка. Поръсваме ги с малко сол и с пеперончино, т.е. сухо чили, което сме направили на прах. Гледаме да ги овалим. И това са нашите хрупкави охлюви. Започваме подготовката на соса за нашата паста. Взимаме тиган, започваме с малко екстра върджин, чакаме да загрее. Отново взимаме нашите охлюви, предварително бланширани, този път нарязани на малко по-ситно. Охлювите са вече един български продукт. Вече в България имаме ферми за охлюви, които не ги изнасят за Франция, а седат тук за нашата държава. В случая са регион от Пловдивския регион, близо до Пловдив, едно селце. След като сме запържили охлювите и сме предали малко цвят, взимаме половински литка чесън, която нарязваме на много тънко и махаме сърцевината, защото сърцевината е частта на чесъна, която ферментира в нашите стомаси и не е много полезна. Леко задушаваме и чесъна и гасиме с още един български продукт, домашен оцет от рози. Това е домашно производство, оцет от рози, който си правиме ние. В този случай е направен още от миналата година.
и е отлежал и го ползваме за приготвянето на нашата паста. След като деглазираме тигана с оцета, има един остър аромат на киселина и един сладък аромат на роза. Добавяме нашето пюре с пана, което направихме малко по-рано. Сега разбъркваме, овкусяваме с малко сол. И дърпаме на страна. Пристъпим момента към нашата паста. Използваме пастифичо dei Campi di Gragnano, mezzi occhi di lupo. Това е един от любимите ми формати паста. Предварително вряща вода. Взимаме и слагаме от нашата паста. Изцеждаме пастата и я слагаме в нашия сос. И мантекираме поне за минута-две. Мантекацията е много нужна при пастата, защото въртенето, мантекирането е самото въртене. Мантекирането, като вкарваме студен въздух в самата паста и пастата се отпуска самото нещесте, което съдържа и соса по-лесно полепва по нея, изглежда много по-шайни. Слагаме малко билков кръмп. Билковия кръмп е само остатъци от хляб, изсушени и блендирани с малко билки. Слагаме хрупкавите оклювчета. Завършваме с ядливи цветя.